представяне. Да, казвам се Кирчо Атанасов и съм бившия директор на математическа гимназия в град Пловдив и замминистър на образованието в кабинета Станишев. Тук съм с голямо удоволствие за да подкрепя Галя Калфин за президент на Република България, тъй като през 4 години, когато работих в Министерството, имах възможност да контактувам с него и установих, че това е един високо ерудиран човек, който има изключително добро отношение към образованието, който подкрепя особено работа с талантливите лица и който го доказа многократно. И аз искам този човек, оглавявайки президентството на Република България, да създаде условия по-нататък да има възможност наистина нашите таланти, които се създават тук, да могат и след това да се връщат и да се реализират в България.